Абе, хубаво да има ръчен механичен стабилизатор камерата, ама защото имам, че се получава едно друсане такова. Кой знае какъв очи на микрофона. То сега е по-низките места, защото тук няма милост. Ама тук е много убаво. Една вятърна турбина е. Тук няма цялото свет, цяло ще свети денонощно, разбираш. То винаги има вятър тук. А има един нов вид вятърни турбини на Flow Design. По обратния принцип на самолетната турбина. И на Бати Роза партизанската къща. Браво, бе. Те сте я изоставили. Училището се вижда от тук. Автофокуса трябва да работи. Ето как къщата на кметата. Стария москвич. Добре. То с Нивелин. Абе, тия нашите да не са събирали тук. А? Не разбирам. Тони Велин. Ha ha ha.
Ти не знаеш за него. Айде, вали. От тука, да.